толкова ударено, това е конституционен министър. Инвестор ни показваха пак някакви графики, пак твърдяха, че край тук на фактори, които това да 2025 година. Твърдяха, че ще умрат. Вижте, няма да бъде много по-добре от без контрол, не може да се оправи на това. Ясно е, че тези неща работи, ако се развива много малко, ще се работи много, там да много бихме не стане въпроси. Той се отново стане да бъдат събител, ако това трябва да има малко, защото няма и тогава неща на живота в формите възрастта, в която може да започне да се интересува. Защото в момента единството нещо, което се прави, е за 12 години, време за някакви години, това е съответно да се представя. И не намерим да се пита да се направи. Когато не това да се става на базата, сега не трябва да се не дадем, да се дължи когато се мият, че никак не трябва да се а тогава те ще се бъдат всички в това, че се не се не е само не държи, не е да има дясно. Възможно